През 2014 изследователи стигат до извода, че учениците, които просто препрочитат материала преди важен изпит или контролно, постигат средно с около 25% по-ниски резултати от учениците, които са правили чести тестове без оценка преди самия изпит. Здравейте! Аз съм Мила, а вие сте в поредицата Вие питате, Преподаваме БГ отговаря. Един от въпросите, които глождат голяма част от нас, особено в периода на контролните в края на срока, е как да помогнем на учениците да преговарят успешно, така че да се представят възможно най-добре на контролните. За жалост, проучванията показват, че най-често срещания похват за учене е повторното четене на записки или направо на цели уроци. Това в повечето случаи създава погрешно впечатление в учениците, че успешното усвояване на материала се е случило. Бързите тестове, от друга страна, принуждават учениците активно да извличат информация от паметта си, показвайки им много ясно какво всъщност знаят и какво все още не. Можете да мислите за бързите практически тестове, както като начин да оценявате какво знаят учениците в реално време, така и като начин да затвърждават наученото. Включването на повече тестове може и да не звучи като най-добрата възможност за подобряване на ученето, особено за ученици, които страдат от изпитна тревожност. Но направени добре, тези тестове могат да постигнат много позитивни резултати без негативни последици. Ето и 5 съвета как да използвате ефективно бързите тестове. Номер 1. Махнете оценките. Премахването на стреса, свързан с оценките, може значително да намали изпитната тревожност и да позволи на учениците да се съсредоточат върху ученето. Съвет номер 2. Не отлагайте тестовете. Изследванията показват, че тестовете, проведени веднага след урока или на следващия ден, могат значително да подобрят дълготрайното запаметяване на новата информация. Съвет номер 3. Разпределете тестовете през годината. Правете ги през цялата учебна година, като покривате и смесвате различни аспекти от учебния материал. Това помага на учениците да затвърдят знанията си и да поддържат високо ниво на ангажираност и интерес към материала. Съвет номер 4. Не забравяйте за обратната връзка. Това позволява на учениците да разберат своите грешки и да се учат от тях. Но е много важно обратната връзка да бъде специфична, конструктивна и да предлага ясни насоки за подобрение. И съвет номер 5. Научете учениците как да учат активно. Флашкарти, обобщаване на учебния материал със собствени думи или преподаване на наученото на някой друг. Тези методи на активното учене помагат на учениците да усвоят материала наистина в дълбочина. Приложете поне една от тези идеи още в следващия си час и ви уверявам, че това може драматично да подобри успеха на вашите ученици. А какви стратегии за преговор работят във вашата класна стая? Споделете с нас в коментар под видеото. И не спирайте да ни задавате важните за вас въпроси, за да търсим заедно техните отговори.